тази песен един поздрав от Андрей за неговата жена Митка и за техния принц Аса. Този поздрав идва от Андрей за най-скъпите хора в живота му, за Митка, жената до сърцето му, и за техния принц Асен. Митка е топлината в дома, нежност и грижа във всеки ден, а до нея расте с усмивка техният малък принц Асен. Митка и Асен, сърцето на Андрей, любовта му ден след ден. Митка, светлина в живота му, Асен, неговият принц. Митка, Асен, най-скъпите имена. Този поздрав от Андрей е пълен с обич и топлина. Кога по Андрей погледне Митка, вижда сила и добра душа, а когато види Асен, сърцето му се пълни с гордост. Дома им е пълен с топлина, с грижа и истинска любов. Митка и принцът Асен са смисълът на неговия свят. Финален припев. Митка, Асен, две имена, една любов. Поздрав от Андрей за неговото семейство.